И така рестартираме лайфа, за да можем да се засечем времето за слизане и ще започнем слизането. Това е малката метеорологична станция, тип заслон и вътре има столова. Ето, това е отбелязано за връх тук в Витоша. Черни връх. Ето гледката тук. Има и камбана. И така, стартираме времето за слизане като 8:20. След панорамното завъртане започваме слизането от 8:20. Така. И слизаме към хижа Алеко. Тренировка за бягане. И така, подпечатах вече книжките за 100 национални туристически обекта. Снимах и ви показах QR кода. Приложението на ETEL ми обясниха, че е съставено така, че засича местоположението. Иска да си пуснете местоположение и засича дали сте наистина. Обясниха, че е съставено така, че засича местоположението. Иска да си пуснете местоположение и засича дали сте наистина на върха, за да сканирате този QR код и да се отбележите на приложението, че сте били тук. Дори да имате снимка на QR кода и се намирате на друго място, няма да можете да се отбележите, че сте били на върха. Просто ще си имате само снимка на QR кода. Така ми обясниха, че работи приложението на ETEL за 100 национални туристически обекта в България. Вие ще кажете дали е така. Нямам приложението и не мога да проверя. Слизаме надолу. Добро утро на всички. Подкрепа и гифтове само в революта ми. Пиша ви го, закачам като коментар и движа надолу. Ето. Ако искате финансова подкрепа да ми окажете, за да посетя Седемтерелски Израил или да скача още някои от високите върхове, мога да сторя това на 26 и 27 август, като последни два свободни, които имам от август. Можете да окажете подкрепа на революта, който ви давам. С гифтове тук в TikTok се губи 70% от стойността на това, което сте ме подкрепили. Знаете за политиката на TikTok. Така. Всеки си изградил платформата, или специално TikTok, както намерят за добре. Те диктуват правилата и политиката. Това е хубаво, че движим пеша, движейки се в кабинков лифт при правилата и политиката. Това е хубаво, че движим пеша, движейки се в кабинков лифт при изкачване на 17 август на връх Мусала. Баннаха лайфа за 24 часа и се наложи изкачването на Мусала да предавам през втори резервен профил. Вие го знаете, може да последвате и него. Има клип на профила ми, където казвам, че ще излъчвам от Мусала през него профил и може да го последвате. Той е с малко последователи, но пак имаше
на профила ми, където казвам, че ще излъчвам от мусала през него профил и може да го последвате. Той е с малко последователи, но пак имаше сравнително добра гледаемост на изкачването на мусала, но на моменти само. На моменти хората в лайфа бяха и тогава с много малко, както и сега. Движим надолу към хижа Алеко. Ще трябва да спра някъде и да почистя маратонките. Уникално време, красиви гледки. Уникално време, красиви гледки. Спиращи дъха. Загубена връзка. Малко тук съм в сянка на антените. Бягам да слизам по-надолу, за да се появи връзката и да виждате хубаво. Ето, мисля, че дойде всичко нормално. Връзката и да виждате хубаво. Ето, мисля, че дойде всичко нормално. Има варианти да се пускат и двойни камери, но не мога да следя двете камери какво показват. Нали показват мене, в центъра на малката камерка ли съм, така че ще показвам само напред красивите гледки, да може да им се възхищавате и да не се разсейвате с малкото кръгче, което не се знае ще бъде ли центриран. Уникални гледки на Витоша. Уникални гледки на Витоша. Уникални гледки на Витоша. За усилията, които е положил да бъде в лайфа, да споделя лайфа, дава лайкове. И така нататък. Да споделя лайфа, дава лайкове. И така нататък. Естествено всичко ще бъде заснето. Скриншотове от лайфа за Естествено всичко ще бъде заснето. Скриншотове от лайфа за дълго време в самия лайф. За гифтове няма да правя награди. Гифтовете, казахме, в Revolut. По-нагоре в чата може да видите Revolut. Пламен 25F Hicks е никнейма на Revolut. Дайте лайкове, споделете лайфа. Ето го. Revolut. Ето тук горе. Тази камара камъни. Там е върха. Само антенката се вижда на станцията. Ето точно тук. Продължаваме надолу. Споделете мене. Аз пък. Последвайте ме, споделете лайфа и дайте лайкове. Уникални гледки на Витоша. Тук ми човек, ще питаме дали може. Следвайте ме, споделете лайфа и дайте лайкове. Уникални гледки на Витоша. Тук ми човек, ще питаме дали може да го снимаме сега. И продължаваме надолу. Бъдещи начинания. И на който ме е харесала също гледката, може да заповяда. Вчера Петър Димитров подкрепи през Revolut. Ме е харесала също гледката, може да заповяда. Вчера Петър Димитров подкрепи през Revolut. Подкрепи и лично със средства, за да мога да дойда тук да снимам и да показвам красотите на Витоша.
за което му благодарим. Пей, защото ти си велик, още веднъж и в този лайф. За което му благодарим. Пей, защото ти си велик, още веднъж и в този лайф. За което му благодарим. Пей, защото ти си велик, още веднъж и в този лайф. Петър Димитров от Търговище. И велик, още веднъж и в този лайф. Петър Димитров от Търговище. Продължаваме по дюните надолу, разхвърлените камъни, да слизаме към хижа Алеко. Прекрасно време, слънчево, лек ветрец. Стартирахме на 13 градуса от хижа Алеко в 6:42. Горе на върха даваше тогава се 9 градуса, сега не засяках колко градуса е. Вие може да видите по метеорологична прогноза колко е в момента. Нямам как да видя. И така, слизаме надолу. Чувствам се заразен с много енергия. Хапнах една праскова само сутринта. 2 кафета за ударна доза, разсънване. След малкото сън и хубавото наспиване сред чистия въздух на Витоша. Това, между другото, мисля, че и по статистиките е най-посещавания връх, но аз избрах такива дни, когато няма много хора, защото събота и неделя са най-много хората, които изкачват върха. Точно по този класически маршрут. Напомням още веднъж на хората, идващи тук, не си хвърляйте така хартиите, а ги прибирайте в торбичка и в раницата или в джоба. Продължаваме надолу. Сега някой ще ме обвини, защо не събра бутлуците. Нямам турбичка. Или поне не на лесно място. Затова движим надолу и показваме красотите на Витоша. Така, тук има много интересно спускане, което обаче ще го спусна ето от тук, което предния път пропуснах и подскачах по камъните надолу. Тук на тази своеобразно корито като на река Улей се слиза по-лесно. Трябва да сте много внимателни. Ради, благодаря за розата. Няма нужда, запази ги. Ради, пожелавам ти бързо оздравяване и следващия път да си с мене за изкачване на върховете. А ние продължаваме. Колко е стръмно тук. Трябва да викам да падаме, да се търкалям, за да събера хора в лайфа ли? Ще падаме, ще се търкалям след малко по другия наклон. Белким събера повече хора. Да влядат поне 100 човека да гледат красотите на Витоша. Така. Ради, можеш да се качиш на прозорче, ако искаш да приказваш само. Няма да пускаш камера, няма да те занимаваме. Просто да приказваш, да споделиш нещо и да поговориш с хората. И може да качим зрителите в лайва. Ако искаш, подай заявка да се качиш на прозорец. Ако не знаеш как, аз ще те поканя. Така, няма да пускаш камера. Продължаваме нагоре. Аз сега идвам натам. Може да се срещнем, щом идваш натам. Ако си по пътеката, питам всички хора, който има желание да бъде сниман, го снимам и го показвам. Който не желая, като човека нагоре, ето горе луната се вижда и суха каменна река. Ще проблемем луната, как ще се види хубаво. Толкова. Не може да фокусира. Ето е каменната река. Моля винаги да се пише на
кирилица в лайф. Ето е каменната река. Моля винаги да се пише на кирилица в лайфа, за да може да... Здравейте, мога ли да ви покажа на лайфа си? Така, здравейте. Абсолютно, аз вчера пак се качвах, помните ли ма? Аз се качвам днеска да подпечатам книжките от тези обекта, защото забравих. Е удоволствие за мен да срещам симпатични хора в планина. Действаме. Хубав ден на вас. Този път без раница и аз с едно шише вода само. Да. Сега да попитам, поред ли изкачвате всеки ден без да пропускате ден? Лошо време, дъжд? От рождения ми ден на 16 декември 2023 година, когато навърших 70 години. Значи предишната цялата година, от 22 до този ден, имах само 3 пропуснати дни. И в момента съм пресметнал, че до 13 септември 2025 година ще станат 1000. Ако сега тая зима, предстоящата и лятото, няма някой пропуснат ден. А зимата пак качваш и в снега? Кажем в снега, Да. Миналата зима само 3 дни. Едва ли сте те облечени, когато има сняг, ама с едно якенце. Да. Окей. Благодаря ти, всичко добро. Видяхте човека на 70 години изкачва поред, като от миналата година има. Видяхте човека на 70 години изкачва поред, като от миналата година има. Хоря към София. 8:58. Хоря към София. 8:58. Връзка с главния. Връзка с главния. След като навършил 70 години, започнал да окачва всеки ден. Навършил 70 години, започнал да окачва всеки ден. 3 пропуснати по... И по тази причина ви пиша революта. И по тази причина ви пиша революта. Защото не ме интересува загубил си връзка, не си ли загубил връзка с главния. Не ме интересува загубил си връзка, не си ли загубил връзка с главния. Вторник.
Тук е много стръмно. Ще мина тук уж да е стръмно. Ще мина тук уж да е по-полегато. Да видим. Ей, сега ще спре там на равното и ще погледна кого мога аз да поканя. Стига съм чакал само някой да влезе и да покани. Спре там на равното и ще погледна кого мога аз да поканя. Стига съм чакал само някой да влезе и да покани. Влезе и да покани. Загубена връзка ли стана? Ко стана? Ко стана? Така ми качих от тъста. Така ми качих от тъста. Латиница. А потребителството име ще трябва да е на латиница. Потребителството име ще трябва да е на латиница. Потребителството име ще трябва да е на латиница. Черни връх е под номер 74А. Връх е под номер 74А. Хижа Леко под номер 74. В по-старите книжки едната от които. Връх е под номер 74А. Хижа Леко под номер 74. В по-старите книжки едната от които варих, тъй като и вчера изкачих върха, днеска за втори път. Качих върха, днеска за втори път. Съм тръгнал студента в 6.42. Качих върха, днеска за втори път, като съм тръгнал студента в 6.42. Засичаме времето. До тук 50. Прав с колата загоре. Естествено няма да ги оставям. Колата загоре. Естествено няма да ги оставям. Колата загоре. Естествено в 6.40. Лек ден. Така, отиваме на чешмата да покажем каква хубава чешма има изградена тук. 40. Лек ден. Така, отиваме на чешмата да покажем каква хубава чешма има изградена тук. Това е за днеска. Ако пусна лайв от някой софийски обект, ще видите.